Здравейте! Днес ще се спрем на манипулациите. Затова, че има три вида покупки, които ако знаем как да различим, никога няма да могат на сила да ни продадат нещо. Всички ние сме манипулирани. Това неизбежно се случва почти всеки ден. Понякога очевидно, понякога не. Има индустрии, в които това е незаменимо. Търговията е само една от тях. Опозицията е открита и постоянна. Продавачът се опитва да спечели колкото е възможно повече, а купувачът се опитва да спести. И двамата започват всякакви трикове, за да постигнат целите си. Понякога е полезно да не вземаме страна, да гледаме случващото се. Какви са тези покупки? Полезно не може да ги класифицирате за всички страни от тази конфронтация. Не говорим за примитивното в брой или по банков път. Не, ще отида на малко по-дълбоко ниво. Какви са нашите обявени цели? Това е най-лесният и най-честият вид покупка. Човек иска бял хляб и мляко с 3,2% масленост, отива в магазина и си купува бял хляб и мляко. Точно като в списък. Само че цената или липсата на необходимите стоки може да го спре. За съжаление, както често се случва в живота, ако нещо става лесно, тогава може да спечелите много от него. Когато всичко се върти около цената и потребителските свойства на продукта, лесно е да загубите от конкурент. И най-простите трикове се използват при такива продажби. От типа на ние сме най-евтините. Слагане на маркери и промоции с отстъпки. Точно най-отпред. И колкото по-просто, толкова по-добре. Посочените цели са най-несложната област, но много силно конкурентна. Такива продажби осигуряват на веригите магазини стабилен оборот, но е по-добре да се фокусирате и развивате изобщо не върху тях, а върху други две области. Демонстрираните цели. Най-очевидният пример за такъв тип пазаруване е историята на Макдоналдс, който в началото и средата на 2000-та година започва да се опитва да продава салати и плодове. Корпорацията се опитва да се нагоди към нарастващата тенденция за здравословен начин на живота. И така, основният доход, както и преди, така и след флирта с здравословния начин на живот на компанията, се носи от обикновените любители на Pix Max и пържени картофки. В същото време, новите елементи от менюто наистина привличат трафик към ресторантите. Това са хора, които усърдно се правят на здрави. Те поръчват една салата, два хамбургера, 9 хапки, големи пържени картофи и диетична кола. Всъщност изглежда, че купуват някаква здравословна храна, но тя просто се разтваря в общата продажба. И за такова поведение дори е измислен специален термин – заместване за постигане на целта. Само като мисли за нещо полезно, човек усеща, че се е приближил до целта си. Така че може да се погледите с такъв целенасочен подход. Хората казват, че искат да видят образователно съдържание в интернет, но консумират смешни картинки и котки. Хората казват, че следят диетите си, но си поръчват мазни храни. Това не е лицемерие и дори не е самозаблуда. Те просто наистина искат със всички сили да са тези, които четат нещо умно и се грижат за здравето си. Осъзнават, че така ще е най-добре за тях. За съжаление, баналната близост до правилните неща задоволява всичките им благородни импулси. Компаниите печелят пари от стремежите, а не от реалните действия на такъв човек. Например, фитнес залите, които продават годишни абонаменти, го правят най-добре. Спортистите спират да ходят до края на първия месец, но вече са платили парите. Менеджерите могат да се обърнат към латентните цели. И това е най-интересното от всичко. Ако си признаеш честно, това ти се е случвало. Искаш нещо, но не знаеш какво, докато не го видиш. Компаниите са постоянно на щрек за тези неща. Ако успеят да намерят подобен продукт или услуга, това може просто да ги направи богати. Например, Фейсбук увеличава броя на коментарите под публикации преди няколко години. Никой от потребителите не го е поискал, но се оказа, че когато хората видят повече коментари, те самите започват да ги оставят по-често. Включете се в спор и прекарайте много време на сайта. И тези допълнителни минути за Фейсбук се превръщат в огромно увеличение на рекламните приходи. Всъщност компаниите от IT света непрекъснато трябва да търсят със затворени очи нещо ново и да организират подобни експерименти. В традиционната търговия на дребно такива тестове са много скъпи, случват се рядко, но ако се случат, тогава увеличението на продажбите плаща всичко.
Електронните етикети с цени не са влезли. Хората все още пренебрегват програмите за лоялност към абонамента, но ако ви дадат възможност на касата да спечелите нещо, това изстрелва продажбите. Например, картончетата истрия бяха такъв елемент. Нова година наближава, а продажбите на мандарини, хайвери, шампанско в търговските вериги постепенно се доближават до своите максимуми. Чудили сте се защо точно този комплект трябва да бъде на масата? Точно това ли са твоите искрени желания или е така приятоя традиция? Всички ние сме манипулирани. Това неизбежно се случва почти всеки ден. Понякога очевидно, понякога не. Има индустрии, в които това е незаменимо. Търговията е само една от тях. Опозицията е открита и постоянна. Продавачът се опитва да спечели колкото е възможно повече, а купувачът се опитва да спести. И двамата правят всякакви трикове, за да постигнат целта си. Понякога е полезно да не заемаме страна, да гледаме на случващото се малко по-широко. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако това ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!